Аре, брат. Това не малко. без очила. Да, сложи очилата. По-ефектно така. Без очила няма как, човек. Чай ще направи едно клибеса. Чай ще направи едно клибеса. Джексън. Чакай, Чек. Това е чек. Брейк. Брейк-денс. Брейк-денс. Снимай и разби. О май гад. Да. Танцуй с мен. Няма, какво ще на ръце, бе? Какво ще на ръце? Така е се научил. Покъщи. Аз съм чак случи. А? Аз съм чак случи. Може да покажи ти напред, завърта на глава. Аз мога само ти куката, брат. Нищо друго. Так, на глава можеш? Можеш, не можеш. Тук на асфалта няма как. Изправо е там, ма тоже. Шума, убий ме, приятел. Аре, бърца на главата на това. Що се пуска, бе, виж го. Кой ще даваш? Какво ще даваш? Ще давам. Аз кой ще го стърли? Те да знам кой ще давам. Пари ще даваш. Пари няма, той ако има, кой ще да съм? Той кому той ще да прави, че. Пари, след за малко тика. Дай, какви са на глава на това? Тренировка. Така се гледа. Стига, брат. Не можеш, човек. Не, чиста, хознеш. Не да знам по телевизията. Аз якето ще давам, ай. Аз първо ще остане на якия. Няма стане. Добре, аз Мартин даваш якето. Айде, Ява. Ява. Дарак ми е тя. Подарък, скъп подарък. Няма тогава. това вече по не играй. Веднага изчезва. Той ще... Всичко. Он да хиста. Пояса, ей. Моя се е топката, бе. Топката да не оставиш. Много Роналдино много си гледа. Катафали. Спокойно. Ама какво правиш? Ти дариш яла. Ти го пребавя на я. За малко кетчот. Няма нищо. Да без първи петък какво да е. Даже ако караш под колата, няма може да го изкараш. Кой аз? Дарен да съм чул докато не сдворил. Слушаш камели от тези? Да, е така да има стъпка.